Все по-често в моята практика ми се случва да си говоря с хора, които забелязват закономерности в техния род, които забелязват повторяемост на моделите, повторяемост на съдбите, някакво събитие, което се повтаря през поколенията и започват да си мислят, да, има нещо в този род. Има нещо, което се случва, има нещо, което се предава през поколенията и това не искам аз да го предавам на моите деца. И това, скъпи приятели, е правилният начин на мислене. Да, ако наистина вътрешно във вас усещате, че има нещо, което трябва да бъде преработено във вашия род, дори и да не знаете какво точно е, защото все пак ние нямаме цялата информация за нашите прародители, потърсете професионална подкрепа в лицето на родови терапевт. Ще се радвам, ако се доверите на мен, ако ли пък не, потърсете друг човек, който отговаря на вашата енергия и вибрира във вашата чистота. Прекрасен ден ви пожелавам, бъдете щастливи!